И здравейте хора, аз съм Иво и днеска да цъкаме Clash of Clans за връщането ни. И така. И така. Там хора 5 сме. Вече сме в клан, направихме вълна, смазахме. Тихи. И така. И така. И сме бронз 3. О, силвър. Ще ги бъркам. Силвър 3 сме. Ето клана. И на кой сме. Аз съм коледаща, ма дах клана. Бех лидера, ма дах клана ни пратил. Мигли път няма да е толкова дълъг този път. И ми стиква. И това беше от клипа, хора. Абонирайте се, пръснете лайк. И чао!